Не, не съм очаквал, разбира се. Сборът на Черноморие е един от най-добрите отбори в нашата страна. С доста атрактивен, добър футбол. Не мога да кажа, че е било лесно. Напротив, мисля, че до първия гол и може би по-точно до втория гол отборът на Черноморие стоеше доста организиран и дисциплиниран в защита и нас не затрудняваше максимално. Но след втория гол смятам, че нещата бяха предрешени. Нашия отбор така доби още доза самочувствие, играе изключително приятно, скоростно, атрактивно. Мисля, че се понравя много на хората и не само на хората, разбери се, на мен. Двете попадения в ключови моменти в края на първото полувреме, началото на второто ли според вас бяха решаващи за крайния изход или? Ами бяха много важни сега. Дали са били решаващи, не знам, но бяха изключително важни. Рискувахме до известна степен с включването на Кукова, защото той не е подготвен физически още, но пък той ни се отблагодари с два гола, за което така много му благодаря. Такъв ли брой искате да виждате, който да играем с това, което вие изборихте, настроение, желание? Да, искам и се ни показвам често такива игри, само че искам да бъде малко по-голямо постоянство. Какво да очакваме от Берое в гостуването на Лудогорец? Знаем, че е един от доминантите през последните години, но Берое не рядко е имал възможност да се противопостави на този съперник. Ами да, като индивидуалисти са изключително силни футболисти, на базата на така възможности, които имат в финанси и така нататък, но все още като отбор мисля, че не са сгубили такъв отбор, който така подхожда на потенциала на качеството на футболистите, но за нас остават, разбира се, доминанта в нашето паренство. Ще се опитаме да се противопоставим. Разбира се, колкото успеем, ще се видим, но надявам се да се поставим така, както играхме тук последните матча. Какво е състоянието и на Кукова? Казахте, че не е готов за 90 минути и Ривалдо видяхме, че отново влезе от резервната скамейка. Кога според вас те ще бъдат в състояние така да дадат повече от себе си? Аз мисля, че ще бъдат в добро състояние, може би почивката, когато изиграем една или две контролни сещи, за да могат да добият малко повече така игрова и подготовка. Смятам, че тогава ще бъдат в по-добро функционално състояние. На този момент не са, но пак казвам, колкото и да не са, на нас днес страшно много ни помогнаха, особено Кукова. Да, как ще се отрази на Берое? Може ли Берое да извлече някакви позитиви от това, че Лудогорец играе след мача буквално с Берое, гостуване на Динамо Брест? Знаем, че обикновено българските отбори трудно се концентрират върху когато имат такава програма, а със сигурност Берое така ще се опита да продаде максимално срещу Лудогорец и да се противопостави на своя съперник. Вижте, отборът на Дагорец има голяма дълбочина състава си, имат много равностойни футболисти, за тях не е проблем да излеят с един и с втори състав, но пак казвам, ние ще се опитаме да играем максимално така близко до това, което показваме, за да може максимално да ги затрудним и да търсим нещо в този матч. И последно, има 4-5 контузени футболиста, кой е най-близо до завръщане тега? Лебон, Василев, може би? Василев, да, може би другата седмица ще бъде вече на 100%. Лебон, мисля, че още малко му трябва. Надявам се и този Охене Карлс, който е в Белград. Той, надявам се, се върне в неделя готов, така че почти трима човека, смятам, другата седмица ще бъде вече готови на линия. Благодаря.